как да ръководим екип в различни локации, включително служители, работещи от къщи или множество офиси в различни градове или дори по целия свят. Здравейте! Казвам се Петър Иванов и съм автор на книгата «Екипи без граници», преведена на 6 езика и Amazon Top 3 в категорията «Международен менеджмент». В книгата може да научите как да завършвате проектите си по-бързо, понякога спестявайки цяло състояние. Как да бъдете агилни или agile, въпреки че членовете на екипа са в различни локации. И как да развиете вашата фирма или организация за новото реално, за бъдещето. Това не е една типична менеджерска книга. Това е история за един предприемач, който мобилизира глобален екип и в процеса на работа му се налага да се сбогува с някои от старите си навици. Като например да издава заповеди или да контролира всичко. След множество възходи, падения и уроци, той се превръща в един вдъхновяващ глобален лидер. Насладете се на книгата «Екипи без граници» и ще се радвам, ако споделите впечатленията си.